Здравейте, аз съм Йордан Йовчев. Радвам се, че моят роден град се превърна в световна столица на гребните спортове. Заповядайте от 14 юли до 16 юли на Европейското първенство по кано-каяк и от 19 юли до 23 юли на Световното първенство по гребен. Заповядайте да се наслаждаваме на един наистина страхотен спорт, страхотно мероприятие за град Пловдив.